Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Обективно. И тази седмица в предаването ще следим темата за финансовото състояние на общините. Преди няколко дни на редовно заседание на Общински съвет Сопот бе разгледана докладна записка с изменение и допълнение на наредбата за местните данъци. Старейшините постигнаха необходимите гласове да бъдат вдигнати през 2021 всички данъци, но без данъка за недвижими имоти. Предложението на групата съветници от ГЕРБ беше за 2,5 промила, от СДС предложиха 3 промила, а кметът на община Сопот 3,5. Така или иначе не беше прието нито едно от тези три предложения. Какъв остава да бъде размера на данък сгради за физическите и юридическите лица и защо изобщо се стигна до входиране на такава докладна записка от ръководството на общината? По темата поканихме заместник кмета по финансовите въпроси на община Сопот, господин Николай Новаков. Добър ден! Добър ден! Здравейте, господин Новаков! Отново гостувате в студиото. Смятаме, че тази седмица темата, свързана с изменение и допълнение на наредбата за местните данъци и такси в община Сопот, провокира общественото пространство и предизвика преди всичко публичния интерес. Логично, обяснимо е, данъците на хората винаги са предизвиквали така особено вълнение. Нека почнем от там. Защо първо се стигна до входиране изобщо на такава докладна? Значи, ако позволите, една лека забележка да ви направя, че в обществения интерес, в общественото пространство нищо не се е провокирало. Тук това е генезиса на проблема. Понеже с започването на сесията чух от госпожа председателката, че се правят коментари на Фейсбук и така нататък. Това имах предвид в социалните мрежи, нека да уточня за нашите зрители. Социалните мрежи, аз също, понеже знаете, че съм и пиар на община Сопот и даже може да си говорим и на ти, защото ние сме и колеги. Просто аз малък искам да бъда журналист, не толкова финансист. Това ми е една от детските мечти, но сега по волята на заповедта на кмета Дойнов се оправям с финансите. Да. Така че тук е генезиса на целият проблем с данъците в Сопот. От 17 години, откакто е Сопот община, тотални грешки в наредбата за местните данъци и такси. Тотални, което е довело общината до всякакви правни и чисто финансови резултати. Сирич, много правилно ви във вашето експозе казахте колко са в крайна сметка данъците. Кажете ми колко са на мен. Миналата година, декември месец, Общински съвет Сопот приема за юридическите лица тавана 4,5 и за физическите лица 1,5. Тоест минимум. В един момент прокуратурата атакува точно тази диференциация. Защото не може да бъде повече от 4,5 ставката ли? Сега, все пак има съд, но все пак и административната прокуратура има нейната компетенция и що ме направила тяхните относително правилни съображения, че трябва да бъдат изравнени, ние предложихме наредба за промяна на наредбата, в която да се уеднакват тези ставки. Чисто експертно това го коментирам. И след направеният анализ, ние стигнахме до извода, че трябва да е 3,5 промила за тези данък сгради, за да може да влезат съответните постъпления в общината. Защото една община не се управлява само да се харчи. Тя трябва да събира и приходи. И пак се връщаме за това обществено пространство и тези вълнения от 6 човека във Фейсбука. Ако 6 човека във Фейсбука написали, че са против данъците, да го закрием и това град, и тези 6 човека вече да поемат техния ангажимент. Една наредба, за да се качи, само да ви кажа, тя минава 40 дена, най-малко, седи на сайта на общината. Ние никога не сме са крили и не виждам какво. И даже когато дойдох при вас тук с COVID-а, ви казах, да, вкарваме наредбата, искаме да се повишат данъците. Имаше ли интерес от страна на гражданите? Абсолютно един гражданин до момента не е написал, не искам. Един гражданин само дойде на сесията, не разбрах за какво дойде и те го отстраниха човека, да ви бяхте там. Защото бяха гласували да бъде закрито заседанието. Еми добре, готово. Ма дошъл един гражданин, пусни го. Нека се изкаже, да видим какво ще каже този гражданин. Той е важен. Що ме е дошъл, ще го изстраниш. Сопот всички граждани са важни. От малките деца до най-възрастните хора.
крайна сметка това е ролята на местната власт. Как тогава, кажете да си обясним тези предложения на ГЕРБ и СДС за по-ниска ставка чисто, на сгради? Чисто политически предложения. Чист саботаж на общината. Чист саботаж. Няма логика финансовите субекти в община Сопот да плащат 2,5 и в същото време в община Карлово да плащат 4,5. Абсолютно същите субекти. И сега. Позиции политически, говорите не експерти. Говорите за най-големите субекти стопански на територията естествено на община Сопот ли? Ма дори и за гражданите. Като държавното предприятие и частното. Бъдеще ли, ние не можем да не коментираме можем да сега. Усетите сега държавни части. Но говорите за най-големите субекти. Да. И сиреч. Какво казват първо БСП? Сега аз тук, понеже разговора искаме да бъде доста експертен, искам да ви кажа, че приходната част на бюджета на община Сопот, на базата на облога, който се прави в бюджета, за пръв път от 5 години се прави на реална база. Тоест няма заложени кухи обеми, от които се очакват? Освен или това, има и по-страшно, което е ставало. И с нощи, докато спа, сънувах странен сън, че имаше един доклад на Сметната палата при 5 години, може би и да го получим тези дни в община Сопот. И там е написано, че община Сопот за 2012, 13, 14 и 15 година са заложили събираемост на данъката от автомобили и имуществения данък не повече от 35%. И пак не са можели да ги изпълняват. Ние, откакто сме на власт, и аз отговарям за тази работа, лично кмета ме е натварял, си ги залагаме на реално и го преизпълнявам над 100%. С което да покажем на общински съвет, защото това е дългосрочна политика управлението на финансите на град. То не става за ден-два. Някои дългосрочно стигнаха до блокаж на сметките и разпродаде на община. Други все още краткосрочно нямаме блокаж на сметките и нямаме разпродаде на община. Всички други аргументи не ги приемам или ги приемам. Но за цифри, когато говорим, и ето ви апелът към предишните управляващи финансисти в общината, така ли или не е така. Но това не е толкова важно за масовата аудитория. И когато започнахме ние в един разграден двор, ми стана ясно, че цялата данъчна политика на общината трябва да се промени. И всичките го знаят по-добре от мен. И отиваме на политическите решения. БСП стават хората. Няма лошо, те си имат позицията. Защита. Те категорично казаха, че са против каквото но е било защо увеличение. Защо? Те казват, ние сме против, защото общината се управлява лошо. Край. Липсва анализ. Те никога няма да кажат, че общината се управлява добре. Стават. Опозиция. Какво значи опозиция? Има ли такава в значи, парламент? Аз, примерно, сега Горанов отказал на община Сопот да даде там пари и ние трябва да го мразим и тако. Няма лошо. Но те си имат критика. Но то оказало и посочил, обаче доколкото ни е известно по какъв начин. Да. Може, ще стигнем и до там. Но какво казва да Горанов? Осигурени. 800 хиляди отказвам на община Сопот, но па за сметка на това ще вкарам държавата България в ИРМ-2. И хората ще вкарат. И опозиция на всяка цена не ще се бъде. Значи и аз може да не съм съгласен с мерките на Бойко за COVID-а си така, но факта и резултат. Ти го показват, тогава мълчиш. И само трябва да сме опозиция. Е, точно за това говоря. Когато говориш на управлението на града, ти не можеш да разсъждаш политически. Отиваме до тезата на ГЕРБ. Айде сега чисто експертно. Той казва 2%, 2 промила и половина да бъде на еди коси. Аз съм убеден, че тези хора не са се събрали никъде. Защото все пак аз имах консултация с председателката. Те тръгнаха първо по юридическата процедура. Те просто се решиха 2%, 2% и половина, за да саботират работата на общината. А не да мислят за хората. И сега ще дам защо не мислят за хората и защо не са направили никакъв анализ. Знам кой им го е написал на тях този анализ. Но това не е толкова важно. И отиваме на техният аргумент. Става господин Григоров и прочита 2% и половина, за да не е шоково на гражданите. Той не прочете 2% и половина. Той каза, че становището подкрепя. Дори не разбрахме за какво да, становище. Да, е така се прави. Нали, становище. След което коментира, нали, становище, че го има на сайта на общината. Да. И сега казвам с моята кумшийка Леля Димитринка. Или с моят апартамент. На Леля Димитринка сина плаща 68 лева
данък за автомобила и данъкът за сградата на апартамента е 8,66. Сирич, ако се приеми увеличението на господин Григоров, на Леля Димитринка ще изстане данъка сграда 11 лева плюс 20 стотинки и автомобила ще изстане примерно 95 лева. Питам аз, какъв е този аргумент, но да не бъде много шоково? А ако беше 3 промила и половина, каквото бе предложението на кмета на общината? Еми на Леля Димитринка или респективно на моя апартамент, ще да стане 21 или 22 лева. 13 лева на годишна база. И аз, когато започнах в началото на нашия разговор и казах, че темата с данъците, чисто експертно, не мога да намеря по-мека дума от лиготи, Сопот е натрупал един голям дефицит точно заради неправилна данъчна приходна политика в своите бюджети. Защото, ама айде сега, нали, ама ние сме община, ама ние за хората. Ама хората, аз затова и казвам, кой толкова се вълнува? Кой толкова се вълнува, че ти ще му вземеш на годишна база 13 лева отгоре и респективно ще го помолиш да те контролира как го харчиш. И той има неговите права. Защото хората имат крещяща нужда от почки, бордюри, тротуари, детски градини и така нататък. И сега практически какво стана? И аз не знам какво стана. Отиваме на дел да съжалям с прокуратурите. Тази доклада е отвърлена. Никой не може да ви каже за до година какъв бюджет да предложи господин Дойнов на община Сопот. И в същото време аз се мислих, че председател на Общинския съвет биш финанс, нищо лично, ще тръгне, ще мотивира и ще има някакъв компромисен вариант, в който да се помисли наистина прагматично. Тоест да се вземе от богатите повечко и по-маничко на бедните. Няма смисъл да се правят чисто практически щуроти, ме е показано. Но, както виждате, там се обяви и се каза поетапно. Какво значи поетапно? Той е като и носи семейство. Отиват родителите и работят. Разходите скачат, заплатите са на същото ниво. Естествено, че те трябва да вземат кредит от банката, за да могат техните дечи да ядат на училище. Толкова са простички нещата. Но когато единият родител има възможност да иде да работи на по-скъпа заплата, то отива. Същото е и с тази наредба. Ние щяхме да я оправим сега в правна форма, защото той е прецедент, в крайна сметка общински съвет носи тази отговорност. И в същото време щяхме да направим ни показатели добри и нека да дойде тогава общинските съветници и ни казваме, кмета има смелост да тръгне и да си го предложи и сам дойде в вашето студио, го казахме. И изведнъж и двама граждана какво ще ли да кажат? Ме те не ги оставиха пай да кажат. Ми, че естествено, че Тракийското дружество приема, винаги госпожа Йотова, която в епидемия на COVID не се е събрала веднъж, иска 8500 да си купила костюми. В момента, в който тези пари трябва да се дадат за болница. Тая гражданка няма как да е доволна. Това са лични неща, че просто Дойнов е станал кмет. Като казвате болницата, няколко пъти казахте, че ако тя не получи под някаква форма средства в размер на 250 000 лева, нали така, може да спре да функционира. Обяснете защо, като че ли не чухме посланията, становищата от страна на принципала Общинския съвет по този въпрос. Много лошо, че само аз ви давам интервюта. Така се получава на практика. Много лошо, че аз ви давам. Ние търсим мнение, но ни беше казано. И пиарите на БСП им напишат по едно въпросче и след това, като им отговора, защото те мислиха, че няма да им отговора, И като им отговоря и не станат поне да кажат удовлетворени ли са от отговора или не. Или може би Сашка не може там на чата да напише, нали, защото те не очакваха тази реакция. Кво има толкова сложно за тази болница? Това питам аз. Кво толкова сложно има за тази болница? Болницата си има менеджмент, който след 4 месеца му изтича договор. Общинският съвет трябва да одобри условия на конкурс. На болницата ние сме дали за предния мандат, пак казвам, при разграбен двор, 345 000 лева капиталови, за да им направим ремонт и 180 000 лева под формата на
Близахме ни заеми. С ясното съзнание, че тия пари му трябва на него, за да работи. И сега питам аз. Касата на всеки месец на него, аз това го знам от години, по 20-25 хиляди на него, пак казвам, му трябва, за да съществува, не да работи. Тоест не може да си ги набави чрез средствата от здравна каса. Не може, или от самата дейност. Или от самата дейност, защото няма достатъчно. Естествено. И в същото време, изведнъж да изкача, айде пак да се върнем на вашия Фейсбук, главната шушителка на болницата, изкача във Фейсбук и казва, Новаков и Данов ще закрият болницата. И викам, с кой ще го закрием болницата. И ви давам и на онлайн интервю, и викам, бе, да направите един анализ, защото съм ми написал. И анализа ми се дава една страница, бе, вика, толкова заплати, толкова за там, а не така. Значи анализ се прави с бъдещи постъпления, пък тъка, като не знаят, пак ги запишем някъде да изкарат по едно вечерно, па да се научат. Той не може да се пие водка цял ден и да правиш анализ на болницата. Как стане тази работа? И да пише по Фейсбука. И аз горе-долу, нали, съм им направил. А общината, за да им помогне на тях, ама абсолютно никаква законова форма няма, в която може да им помогне, освен безлихвен заем. Но тук големия проблем е, че с неприемането на тия данъците, финансовата политика е скачена с това, не е детска градина. Той в детската градина, ти виж, па има пясъчник, па има закуска, па горе-долу има някакви правила. И за да им помогнеш на тази болница, ти трябва да има законова форма. Дори да предположим, че общината има сега 2 милиарда, излишък, не 2 милиона, ти няма как да им дадеш 1 лев на едно общинско дружество, защото такъв е закона. И в същото време, същия този другар, който ми задава въпроса, предния път като партиен секретар, привикват всичките съветници. И Ману Мановски беше от БСП, и Васка Георгиева, Бог да го прости, бай Петър Речинов, и той мисля, че гласува въздържал се. Те риваха да ни им даваме тези 180 хиляди, защото Новаков ще да купи болницата. И от 3 месеца ги чакам, защото за нас е процедура. Ние сега в бюджета една година се направихме на такова, но МФ вика, какво правите? Те заеми ще го търсите ли от болницата или няма? И праскаме, ние правим още една докладна за разсрочване, обаче те като са дадени като приходна част бюджета, сега сме вкарали, вторник мисля, че има комисии и лати. Режим всички спортни клубове и културни деятели, защото иначе болниците трябва да ги върне тия пари. И отделно тоест, вчера... тези средства от спортните клубове ще отидат за болници. Ама то няма откъде. Той бюджета не е... Това е първо на счетоводна основа, ти имаш и касова основа. В момента в община Сопот тази сутрин имаш и 81 000 лева. Това е положението. Местни дейности. Това е. Има докладна в вторник, заповядайте пак, канат чрез вашата медия и другите медии, искаме 500 хиляди, за да вържа. И това подчертавам, че е последната възможност за кредит. И дори да дадем сега на болницата кредит, МФ от 3 години въведе и ни показатели, аз тук съм ви ги разгълвал с нашата главна шутилка, Q1, Q2, Q3, общо задлъжнявам се, така нататък, има опасност общината да влезе и в финансово оздравяване. И председателят като казвам, а болницата вика не може да тегне, защото е много зле там работата. Тоест не са и хубави показатели. Единствения живощност спасява шанс остана, вика общината и мислете нещо, вика да измислим. Защото вика ние сметахме с тях, чуйте, 60 хиляди за 3 месеца. Вика как ще завършиш годината? Викам ти, ако ним намери 100 хиляди, те умират. И искам добре персонала на здравното заведение, кана ги във вторник на комисията да дойдат. Ще покана всички местни дейности. Чистота, озеленяване, Ваков... кана майките на детските градини на тая комисия да ги видят те експерти как гласуват и къде им е експертизата. По време на сесията, нека и сега кажем за нашите зрители, именно поради тези причини, които коментирате в момента, беше и това предложение за 3,5 промила, нали така, за данък за радио. Да. Защото ви очаквате съответно да влезнат приходи. Естествено. В размер на колко? Ими ние сме им го написали, 186, айде сложи го 200 хиляди. Ние сме им го написали. Така, но тъй като нямаше приемане на нито едно от трети предложение, оставате на вариант 1,5 за физически. Никой не знае какъв вариант отпадаме, тоест, защото има възможност въобще да не го събираме и то от данък. Тъй като сте в процедура на... Да, защото въобще може да се окаже, че община Сопот няма възможност да го събира и това го има като теоретично. И за това ми стана обидно в докладната, която по-нататък, че ти опълномощават еди кой си адвокат. Ба викам, кажи му името и за кого опълномощаваш. Това не е ли адвоката, с който община? Ма да, този адвокат има име. Казва се Стоян Германов, този човек спаси градът. И с дивата за Обретинова, както върват, и с дивата с Опос, където тук се рива в вашето студио, че от оня ден дал съм им на общинския съвет две решения на административния съд Стара Загора. Всеки един съвет не ги е получил. Там е написано всичко. Кво се притеснява толкова? А какво ще се случи, ако наистина общината
не успее да защити в момента. Вие самият казахте, че сега трябва общината тепърва да ходи и да защитава решението на Общинския съвет за данъци прети миналата година. Ма не, то не е само решението миналата година, тя цялата наредба объркана в тази част. И то, пак ви казах, сънувах един доклад. Не знам дали няма да пристигне до 20 дена в община Сопот. Имах странен сън. Там е написано, че наредбата не им отговаря на бюджетирането. Предполагам, такъв ми беше съня. Ма всичко е написано. И за такса смет, предполагам. Така поне ми беше сънят. Странен сън, но сънувах го. Да. И там е написано. И те не мога да ги разбира, но аз съм вика против. Ама аз се агитирам да си забе. Ама като си против, кажи, що си против. Да. Защото вика, общината се управлява лошо. Нали? И ми... Аз ходя на театър Чат Пата, ама не ми хареса постановката, ама си платиш билета. Да. Кои други данъци бяха вдигнати с решението на Общинския съвет? Не, какви са приходите, които ще постъпят в общинската хазна? Ние сме ги направили като бъдещи очаквания, не са кой знае колко. Не са кой знае колко. Тоест, основното перо, основният източник е данък сгради. Това е. Да, значи, вижте, община Сопот има бюджет. Той има данъчни... Защото те изтъкнаха, момент... че всички други данъци са вдигнати. Ама колко е простичко. Ние сме заложили близо 2 милиона лева. Ние ми се влиза сега в запитайки. Данъчни и данъчни приходи. Оставете държавните стандарти, които идват. Те, с тях общината не функционира. Те се дават просто на училища, на всички тези държавни дейности. От тези 2 милиона лева, които дори съм ги завишил в проекта за бюджета и госпожа Пенева го знае, защото не можеше да издържи този бюджет. Защото разходният стандарт дори в местните дейности се скача ток, осветление, лампи, подгръща на гробищни паркове и така нататък, и така нататък, сега да не ги избра. И ние в момента сме събрали 548 000 лева. Ето ги. 500, от които за 6 месеца на фонд ФАК за старите заеми, на човека, който с нощ се снима с Цветанов, сме дали по 30 хиляди на месеца, днеска правим другата вноска на лък, 180 хиляди. На община Карлово сме дали 220 хиляди лева и още доста им дължим. И по другия заем, който пак оправим и батаците на господин Вечев и неговата главна счетоводителка. Аз си мина говоря. Ако искат да заповядат тук, кана ги от 5 години. По този начин ми давате трибуна. Да, и вие ме питате за какво. И те ми викат, ма те не трябва тия пари. Значи, няма как да генерираш. И сега тук другата контратеза. Ма те казват, че общината е в финансов разкош. Чакайте, това никога не сме казали. Ние дойдохме с господин Донов и аз с него економически екип. Казахме, че ви оправим батаците, дами и господа. Даже Личев много пъти го казвам, да каже да не е вярно. Му казах още януари месец 2015, Веско фърля кърпата и си оти. Ще ми оставиш още половин милион, ще трябва да оправим. И така стана. И ние дойдохме за една година, оправихме им горе-долу батаците, практически това, което хората. Освободихме сметките. Тръгнаха нещата, виждате, че някои неща. И втория мандат на Дойнов и Ясно сме казали какво искаме да правим. И всеки един го знае. И ние пак ще го направим. Механизми има винаги. Ние работим с хората. Но това искам да разбутим към някакви хора. Общински съвет Сопот така направи, че дори да се беше приело предложението на ГЕРБ, ето категорично ви го казвам, отивахме на бабите да дигнем с по 40 лева, а освободихме големите хора, които имат пари. И аз съм сигурен, че те това не са го, пак казвам, направили на анализ, нито са го направили на някакъв шок ли, защото пак питам, бе, кое е шоковото? Защо не го направите на 4,5, дори тавана за всичките, и на моят апартамент да стане 35 лева данъка, а на автомобила да не ми го дигаш? Да, ама приходите, които ще дойдат от богатите чучковци, бабите да са по-доволни. Значи и то анализ не върви. Ма това не е най-страшното. Сега най-страшното е, че влиза план сметката за чистотата. Да. И аз и сега тук просто ще искам да го обясна на гражданите. Те получават билещица от нашото данъчно, както всеки един жител на една община. Добре да гледат. Едното им е данък сгради, другото им е такса смет. Така. И чакам от същите тези граждани, тези 6 човека, които са във Фейсбука, да кажат сега, що са против за такса смет. Ако трябва те да поемат града, не знам. Нали, ако, защото аз ги гледам по Фейсбука, ще ли да идват, ще ли да идват, чакам ги от 4 години да дойдат. Тока цена към къде да идиш. Нали? И ги чакам тия граждани да дойдат и да ми кажат.
Моя апартамент на година е свърлен тон и 100 на Карловското депо. Таксите са 140 лева. За една година. Само таксите. Моя данък е 66 лева. Тоест, общината дотира моя апартамент. Нали, говоря в моя лице, за да не се обидим. Давате пример с вас, да. С мен. 74 лева. Само за депонирането. Отделно тая кофа трябва да се качи, трябва да се налей камион в нафтата. Ние купуваме камиони по 20-25 хиляди. Те бяха купили един за 198 хиляди. Ми дават за пример как са работили, па той не работил. Но това е друга тема. Друг път се разправим. Сирич, моя апартамент, като средностатистическо семейство, генерира на община Сопот 130 лева дотация. Тая дотация отива в неплащане на община Карло, неплащане на отчисленията, но той процеса не може да бъде безконечен. И ги питам сега тези експерти там да дойдат и да кажат, нали, как ще се прави. Е, така, да дойдат тези граждани, защото мен ми писна, ама ние искаме това, искаме и това. А без предложение и обосновка. Да. По време на сесията казахте докъдето стигнат парите, а какви и до кога и какво следва, ако не стигнат? Какво имахте в предвид? Приходите от местни дейности, които не говорим за делегираните от държавата, нали, да, дейности, да, а от местните. На вас, като свърши заплата, какво правите? Отиваме на борсата. Ако добре, не, тя като уволни... свърши заплатата, отидете на борсата. Тя обикновено свършва, когато да, или ни ние дават. И след това или... какво правите? Иначе си правиме сметка и разчет съответно. И след това какво правите? Всеки... Да, ама вие си намерите друга работа. Ще търси варианти. Примерно, да, точно така. Да, няма, общината не може да се намери други приходи. И какво следва? Детските градини, страшно високи такси, за да компенсираме. Тоест сега са безплатни при естествено условия, които така, са цитирани изрично. След това следва спиране на тока в града. Въобще не ни пука. Другия месец няма ли пари, спираме и тока в града. И там в общинския съд. И тогава да дойдат тия граждани да участват тия в дебата. Ама целият град да дойде. Да, да разбират, що няма лампи, що няма ток, там да идат. Защото те ми казват сега... Да, обвиняват ви, че теглите на... много заеми и дългове. Добре, що да го тегват този заем? Но не е само община Сопот това състояние. Ние виждаме, дори се иска целева подкрепа от държавата. Айде сега да ви кажа колко... Като община Кисара визирам, но там положението е на чисто приятелски разговор да ви кажа. Абе, много са... Бе, тотални... Бе, нямам думи. Може да обидите пак някой господин... Който иска да дойде тук, като обиден и да каже. Вижте колко са елементарни, нямат бизнес мислене. Това е ми целият проблем на тези другарки и другари, дами и господа. Ако ти дължиш пари на общината, те така направиха, че да нанесат от приходи, защото стана един... мисля, че от БСП, да освободим всички найми. Ма той никой не иска да освободиш найма, той вика, давайте, вика, освобождавайте ги. Ние в момента нямаме едно заявление за упрощаване на найми, изключение на един заболекар и на Леля Вели фризьорката. Когато не са, жената не работи тъна и седи. Това са двете заявления. Обаче, нали, влизат големите политици. Оле, вика, ние да освободим общината от постъпването, вика, на наймите. Що бе? И сега е елементарно бизнес мислене. Ти теглиш кредит. И ти е най-много 5% лихвата на година. Най-много. Най-много. Защото аз така докладна съм им предложил. 5.25 плюс юробора, той е отрицателен. Така. В същото време, тези, които не ти плащат, ти ги облагаш ОЛИПЕ, което е 0, плюс 10%. Сири, за какво говорим? В момента община Сопот на тази годишна база. Към момента нямаш 700 хиляди. Взимаш 700 хиляди от банката краткосрочно за една година, ти правиш по-голяма лихва от това, че не ти плащат. След това ги вкарваш по чесиите и така нататък. И общината излиза на печалба. Обаче, нали, то трябва да имаш мислене за тази работа. Пак те нямат. И като почнат... Ма ние сме против общината да задлъжняваме. На кой да задлъжнява? Значи общината ще ма пратиш ти на частния кредитор, защото като не можеш да те съкратят от работа, ти ще да вземеш от банката, от някой доставчик на ток и той ще сложи по-голяма лихва. Ако вземеш от банката, ще ти ходят от хората 4-5-6%. Там имат разни скали банките, според това къс. И ти печелиш, когато вземеш от банката. То затова има банкови институции, затова има кредити. И те казват, абе,
ти вика сега от банката няма да взима, защото, нали, без да съм прочел вчерашното калитко, нали, не е хубаво, вика, да се взима от банка. По-добре, вика, да задлъжня общината. Примерно, както сега им прецедят с кофите за бокуците. Пак от 2007 сага на господин Личев. И то да ни опъни лихвата и да ни обясни за какво става въпрос и за какво идва реч. Вместо да вземем, извадим там 12-13 хиляди, му платим кофите и с джентимон, ако са подписвали по таваните, че не са ги завели в балансите и пенима, пе е било бюджетар. И аз ходя 3 години за занимавам с това, да не им говоря и за езоири и така нататък. Ще ма пратиш на оля да плата 10% лиха. Плюс всички наказателни други санкции на съда и няма да си взема от банката и да ми кажеш, уважаеми господин Новаков, те 500 хиляди, искам да ги видя къде ги разпределяш. 100 хиляди на болницата, 100 хиляди за това, 100 хиляди за това, 100 хиляди за това. Това е управлението, това е за това е общински съдбе. А ти сега си играем, ма чакай сега, защото пинало това младото момче на БСП-то, бине на ни такова, нали, ако иска да дойде да се обясни, казал, абе, много маяти са те. Еми, добре, какво да направим сега? Не са да познали хората. Другия път пак ще пробваш. Така, аз ви казах, човек, пробва да е една критическа възраст, като свърши, па спира. Нали, то, това е проблема, само едно лирично отклонение към БСП. Това им е проблема и в Карлови Сопот. Това им е проблема. И ние също си ги карат и после викат, ех, сега четвърти ли съм, трети ли съм. Нали? Има някои, па стават пети. И шести, и пак си карат. Ма стига да те ти казали един път, те продължават се мъчат. Гледам Сопот, че и ГЕРБ я му карат тази практика. Той колко па са и ГЕРБ е друг въпрос. Той бъл колко ги знае, колко правят. Както е, но това са другите. Нека да обобщим нещата и да сме ясни за нашите зрители и читатели. Да. Последно, господин Новаков, да разбирам ли, че с тази докладна, която ще вкарате на Общинския съвет за заема от 500 000 лева, ще предложите и нещо друго, ако той не бъде гласуван, да бъдат отрязани средствата от спортния календар. Аз съм им го предложил преди тази докладна. Това е първата мярка, която трябва да се предприеме. Всичките спортни, културни, имаме смелостта да го кажем, то нямаш пари и те не работят. И единствено Тракийското дружество излиза и вика, ма ние тия 8500 си ги искаме, защото ще пишем много с него правител. И само както седях и написах и много голямо не. Така. И още нещо искам да уточним. Да. Имаме смелостта да го кажем. Защо не ги даваме? Защото първо те нямат никакви мероприятия и да правиш пир по време на чума. И по-добре е да седнат другарите и да помислят, защото не казвам, не има да имаме юридически пропуски много. Не 3 месеца да викат, ма ще работим. Ама предложи законова форма и да ги опростим и да намерим начин да даряваме на болницата и това е. Кво има толкова? Какво служба има за разбиране? То е толкова простичко, че няма смисъл. Другото се, пишат им го там на билещи, си стават и питат. И като не им отговориш или им отговориш, па не станат и да кажат харесва ми, не ми харесва. И аз сега вчера, главата ми оттича, нали, от работа, защото гледаш за инвестиции, за едно от друго, нали, сега ще отговарям и писмено на това, което съм казал, защото той не ми каза, абе, харесва ми въпроса или не ми харесва. Нали, можеш, там имат процедури. Става и вика, не съм доволен от отговора. Така е. Да. Не съм доволен. Той отговори, не съм доволен. Седат и пъшкат пълния столови, аз чета и те пъшкат и ме разсейват и после се сърдат. За кого се сърдите? Ми стани, кажи, не съм доволен. Не ми е изчерпателен на отговора. Ма аз искам писмено. Що писмено? И ти го казах пред камерите. Кой има да ти отговора? Ето, 100 000 лева. Във вторник мисля, че поне тя така каза. Там ще прави комисия. Ела ти ги, ще как ще го слушам. Ще дойдем живот и здраве. Да. И към момента последния ви коментар, за да заключим. И към финала вървим, разбира се. Означава ли, че, тъй като сме на тема данъци, че бедния в община Сопот ще плащат повече, а богатия по-малко? Категорично така направиха. Бедния ще плаща в община Сопот по-малко, богатия ще плаща повече. Тоест, бедния ще плаща повече, а богатия ще си плаща изключително малко. Е, това е. И сега дори и с пълна сметката ще направят също. Аз вече ги знам как се събират, как шушукат, какво правят. Аз ги знам. Да, е общинския съвет, Сопот. Наистина, последен въпрос. Това означава ли, че се действа вече наистина изцяло политически срещу всяко едно от предложенията, касаещи стратегическите предложения на общината? То не е страшно. Говорите за ГЕРБ и за БСП? Естествено, че се действа политически. Как ще направиш ти анализ, който реално ще накараш богатия да ни плаща, да накараш бедния и ще му убедиш, че той вика не е шоко. Кое ти е шокото? Кое ти е шокото, че ще му направиш данък сградата на този гражданин с 24 лева, дори при максимална ставка отгоре,
Опростимо колите, обаче пък от бизнеса ще вземеш тия пари и компенсираш. Това ли ти е шокът? А ти сега какво правиш? Дигна му колите и на богатите им намали данъците. Това стана. Кой има толкова да се разприеме? Продължаваме да я следим от тук нататък темата. Ма да го следите? Ще видим дали ще има развитие. Нико развитие няма да има. Какви ще бъдат действията на постоянните да комисии, на съветниците, на бъдещия първо? Как тя ги интересува, чукне месеца, накрая на месеца си вземат хонорарите и да приключат. Кой има толкова? Кво има неморално дейност, общински съвет има 200 000 лева? Ето. Взимат ли си ги редовно хонорари? Е, маменичко, сега ще им се позабавят, защото то ги няма на касова основа. То е неморално, то също да, не е. Ама никой не е казал да стане и да каже, вижте, дайте тук да се таковам, иначе правят анализи. И една тема, само последна искам да изчистя. За моята заплата. Да, за моята заплата, да ми изчистя една тема. В момента в община Сопот отпуските са на критичния минимум. Знам колко отпуски съм разплатил. Поименно сега няма да ги казвам. Моята заплата е чисто 2012 лева. Директно искам да го убива. Дали си я заслужавам? Най-вероятно хода на работа заслужавам. Искам за първи път се обявява публично в нашето студио заплата. Не, толкова, толкова от страшно от ръководство на община. И даже ми е много малка заплатата. Защото аз нямам събота, нямам неделя. И призивам работеци за града без пари. И вижте колко са. Държавата ти дава разходен стандарт дори за моята заплата. И казват сега в същия този Фейсбук, съкратете персонала, ние тези пари, ако ни ги дадем на хората, трябва да ги върнем на държавата. Но на общинския съвет парите идват от хората. Така, че го уточните, да, ние го знаем, да, но нека го знаем, да знаем, че ми е много зрители. Малка. И аз с дойно скоро ще имам разговор, ще ми даваш 1000 лева. Да. Ако има възможност да ми ги дава, като няма здраве, да. Може и аз да не ходя на работа. Да сложат този гражданин там и да ходи там да се разправя по комисии, по това по това, да идва в вашето студио и това е какво да направим. Вие сте известен с това, че винаги намирате изход от проблемни ситуации. Ма мен съм ясни, бе. Те са... Предполагам, че имате... Аз, естествено, че... Предвид какво ма, точно трябва да се случи. Но защо си, нещата трябва да стават все по трудния начин, питам аз. Защо? Горанов им написа човека. Между другото, защо мислите, че имате отказ от Горанов и от финансовия министър и държавата за този заем? Имате ли обяснение? Аз имам обяснение. Но... Не, аз, че държавата няма да дадена никой заради COVID. Не искам повече, защото много се обиждат. На последната сесия ми спря заема от ноември. И я помолих и нея, и целия общински съвет. Остави го още 15 дни, защото аз знаех, че този заем за COVID няма да мине. Те нямат механизъм. Никой финансов министър няма да се подпише с аргумента за COVID. Защото утре рано или късно някой ще го дърпа. Тоест може да поискат много общини в България също така. Нека си искат, но той има и отказ. И той човек е добре написал. Абе, дигнете си данъците. Ма толкова добре им го е написал тези чинове от ЗПФ-то, какво значи? И въпросът се е приключил. Да, съгласен съм. Трудни са времената. Много трудни ще бъдат. Ма изключително трудни времена идват не само за България въобще. Толкова трудни времена идват, че след военното положение на 44-та ще е мека форма. И аз тук бях, когато ви казах за една заплата, да, тя не е реалистична тази заплата, но ако не се беше променил този балон да се спука, ни отихме на тези заплати. Не съм ясни, помни, какво ще да, стане. 1500 лева заплата. Да, не. Точно за това 6 месеца. Но точно месеци, в това балон, който се раздуваше, не заработи, не заплати, се раздаваха. Защото и бизнесът дори в момента, като изе, уж много безработни, като тренеш да търсиш, няма кой да е на работа. Но това са други теми, ще разводним разговор. Аз се вярвам. Завършвам, се вярвам. На другите не им вярвам. Ако в госпожа Пенева все още има малко, малко наистина мислене за града, малко. Ние сме отворени, аз съм и го показвал. Да ги забрави вече тези политически ангажименти. Даже да я направя не само на нея, на тук и на местните други политици. Аз ви гарантирам, може да се подпиша, че до година и половина нито партиите, нито политическия живот ще бъдат в тази системност, която си го мислят. Ако ще лежат 3 години и половина, кой как ще се кандидатира и наистина да работим за града, аз съм и го показал, нищо лично нямам, нито искам да ги обиждам, нито искам да се обиждат, ама нафанем да работим. Защото бай Васил Копчев казва, бе, аре бе, 5 месеца чакам да напишеш на залата отзад, тук сме да работим за Сопот. Нали, това, което те са кълнат като съветници и ние като там ресорни кметове, заместник кметове и така нататък. Така че благодаря ви за поканата. И ние ви благодарим, господин Новаков, за това, че надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Ние ще отправим отново нашите покани, дори отправяме публично по темите, които засегнахте, въпросите. Всеки, който се чувства страна по този казус, да бъде
Така, добре дошъл да гостува тук в Обективно, очи в очи с зрителите и читателите на Карлово Прес. Гост в Обективно тази седмица бе заместник-кметът по финансовите въпроси на община Сопот, господин Николай Новаков. Ние продължаваме да следим тези въпроси. Не пропускайте да се информирате за най-важните новини и събития на нашия сайт karlovopress.com. Вашите сигнали и теми за предложения в Обективно очакваме на имейла tv@cherev.info. Благодаря ви, че бяхте с нас. Желая ви приятен ден!